В начало Бог сътвори небето и земята, а земята беше неустроена и пуста, и тъмнина покриваше бездната, и Божият дух се носеше над водата. И Бог каза: да бъде светлина, и стана светлина. И Бог видя, че светлината беше добро, и Бог раздели светлината от тъмнината, и Бог нарече светлината ден, а тъмнината нарече нощ. И стана вечер, и стана утро, ден първи. И Бог каза: да бъде свод сред водите, който да раздели вода от вода. И Бог направи свода и раздели водата, която беше под свода, от водата, която беше над свода. И стана така. И Бог нарече свода небе. И стана вечер, и стана утро, ден втори. И Бог каза: да се събере на едно място водата, която е под небето, за да се яви сушата. И стана така. И Бог нарече сушата земя, а събраната вода нарече морета. И Бог видя, че беше добро. И Бог каза: да произрасти земята крехка трева, трева семеносна и плодоносно дърво, което да ражда плод според вида си, чието семе да е в него на земята. И стана така. Земята произрасти крехка трева, трева, която да дава семе според вида си, и дърво, което да ражда плод според вида си, чието семе е в него. И Бог видя, че беше добро. И стана вечер, и стана утро, ден трети. И Бог каза: да има светила на небесния свод, за да разделят деня от нощта. Нека служат за знаци и за показване времената, дните и годините, и да бъдат за светила на небесния свод, за да осветляват земята. И стана така. Бог създаде двете големи светила, по-голямото светило, за да владее деня, а по-малкото светило, за да владее нощта. Създаде и звездите. И Бог ги постави на небесния свод, за да осветляват земята, да владеят деня и нощта, и да разделят светлината от тъмнината. И Бог видя, че беше добро. И стана вечер, и стана утро, ден четвърти. И Бог каза: да произведе водата изобилно множество одушевени влечуги и птици да хвърчат над земята по небесния свод. И Бог създаде големите морски чудовища и всяко одушевено същество, което се движи, които водата произведе изобилно, според видовете им, и всяка крилата птица според вида й. И Бог видя, че това беше добро. И Бог ги благослови, като каза: плодете се, размножавайте се и напълнете водите в моретата, нека се размножават и птиците по земята. И стана вечер, и стана утро, ден пети. И Бог каза: да произведе земята одушевени животни според видовете им, добитък, влечуги и земни зверове според видовете им. И стана така. Бог създаде земните зверове според видовете им, добитъка според видовете му и всичко, което пълзи по земята според видовете му. И Бог видя, че това беше добро. И Бог каза: да създадем човека по нашия образ, по наше подобие, и нека владее над морските риби, над небесните птици, над добитъка, над цялата земя и над всяко животно, което пълзи по земята. И Бог създаде човека по своя образ, по Божия образ го създаде, мъж и жена ги създаде. И Бог ги благослови. И Бог им каза: плодете се и се размножавайте, напълнете земята и я покорете, бъдете господари над морските риби, над въздушните птици и над всяко живо същество, което се движи по земята. И Бог каза: вижте, давам ви всяка семеносна трева, която е по лицето на цялата земя, и всяко дърво, което има в себе си плод на семеносно дърво. Те ще ви бъдат за храна. А на всички земни зверове, на всички въздушни птици и на всичко, което пълзи по земята, в което има живот, давам всяка зелена трева за храна. И стана така. И Бог видя всичко, което сътвори, и ето беше твърде добро. И стана вечер, и стана утро, ден шести. Така бяха завършени небето и земята и цялото им воинство, а на седмия ден, след като Бог завърши делата, които беше създал, на седмия ден си почина от всички дела, които беше създал.
И Бог благослови седмия ден и го освети, защото в него се почина от всичките си дела, от всичко, което Бог беше създал и сътворил. Това е произходът на небето и на земята при сътворението им във времето, когато Господ Бог създаде